Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, вие сте с Интералия, предаването ни за култура, изкуство и общество. Днес имам да ви казвам една много лоша новина. Всички вие ще умрете. Предполагам, че не съм първият човек, който ви го казва. Предполагам, че това не е този път, в който го научавате. И аз не съм човека, който ви е развалил дядо Коледа. Ако не ми вярвате на мен, повярвайте на статистиката. 100% от хората, които са се родили до този момент, са умрели. И шансът е, че ако слушате този епизод в края на септември 2023 година, вие сте родени към този момент и сте съзнателни достатъчно, за да слушате този подкаст, вие също сте смъртни хора, както всички останали. Това е. Имате много хубав живот, страхотна кариера, невероятни любовни отношения, най-добрите приятели на света или всичко е много скапано, няма значение. В края на краищата всички се озоваваме на една и съща тъмна уличка и то най-лошото всеки сам за себе си. И ако след като ви казах това, ме мразите, искате да ме биете, да ме замеряте с камъни и така нататък, не се притеснявайте, аз също ще умра. Просто трябва да изчакате достатъчно, за да ме надживеете. Пожелавам го това, разбира се, на повечето млади слушатели на подкаста. Добре, до тук се сериозния тон. Днес обаче наистина ще си говорим за смъртта. Една тема, която не е толкова лесна за всеки. За мен специално не е чак толкова плашеща, обаче разбира се, тук не съм само аз. Тук е Ники, който ми партнира в Интералия вече консистентно от много дълго време. И аз се радвам, че успяваме да правим епизод след епизод заедно. И Ива Мечкунова, която може да не сте чули в един епизод на Vox Nihili, която беше поканена за гост, но ефирното време, което получи между тупаниците на Стоян Ставро и ответната атака на Любо Бабуров, беше толкова колкото да си каже името. Затова днес ще хвърлим един приятелски спотлайт и ще позволим да ни разкаже малко повече и за Дев кафетата, и за това, ви ще разберете какво са Дев кафета след малко спокойно, и за това каква роля играе смъртта в живота и освен обичайната роля, която играе във всичките ни животи. Ива, здрасти, първо на теб. Здравейте, това вече са повече думи от изречените в предния подкаст. Шегувам се, разбира се. Супер, тук директно благодаря ти за включването, сега Ники поемаме нещата. Благодаря, Васко. Давай, Ива. Сега. В интересна истината, подкаста на Fox Nihili с Стоян беше доста интересен, просто аз нямах роля много в него. Там захода, подхода към темата за смъртта беше малко по-философска и не толкова, също толкова важна. Сега може би може да засегнем малко по-практически неща. Аз съм слушал които... епизода. Епизодът е много готин. Мхм. Нали, но днес ще доразгърнем тая тема за смъртта всъщност. Това е като продължение, но в факт, другата поредица. Да, и епизода всъщност започва с така наречените епории на Дерида, които аз не съм чела, но Стоян Ставро беше изчел и отбелязал много прилежно. И той задаваше въпроса дали разговор за смъртта е възможен. И в края на разговора се замислих, че всъщност... Независимо от философските разсъждения, еквилибристики, да, и от думите, които използваме, всъщност такъв разговор се случва, включително и в този епизод. И това е едно от нещата, които се опитваме да създаваме чрез организацията, чрез събитията, които наричаме Dead Cafe, които са част от едно по-голямо движение, което се казва Dead Cafe, и то стимулира всъщност разговори за смъртта, умирането и скръпта, и в крайна сметка по този начин разговори за живота, защото неизменно всеки разговор за смъртта за мен е разговор за живота. И всъщност се получи, всъщност отговора на въпроса дали е възможен разговор за смъртта е този разговор. Е този разговор, да. Ето и сега реално още е един. Възможен. Да. Да. Стояне, и това ако е още един разговор, нещо, кое ще проведем. Второ доказателство, че разговор за смъртта е възможен. Аз предлагам направо да хвърляме топа, ама не наистина, ами да си изстреляме към централната тема, а тя е
как съществува смъртта във вашия живот. На мен ми е много интересно да го науча, защото това е една доста опасна тема. Естествено, искам да кажа, че тук си говорим само в рамките на това, което е комфортно да чуят и други хора. Няма да си споделяме най-съкровените мисли и чувства за смъртта, защото съм сигурен, че всеки от нас потаява в себе си такива, които предпочита да запази само за начина, по който той усеща света, но все пак на мен винаги ми е много интересно, тъй като аз имам странна връзка със смъртта, да научавам как останалите хора гледат на нея. Всеки от нас най-малкото вижда смъртта около себе си постоянно, и нямам предвид човешката смърт, защото смъртта е много по-голяма от човешката смърт. Нали? Смъртта са всичките мъртви мухи на перваза, всеки комар, който размазваме с ярост, докато той ни пие кръвчицата. Смъртта е всяко едно растение, за което не сме положили грижа или сме положили твърде много грижа. Това беше кактуса. Кактус да. Не е желал да пие толкова вода. Нали? Съжаляваме кактус. Rest in peace и... продължаваме с следващите кактуси. Твоите събратя ще изпитат на гърбовете си още от теб. Так, във вашите животи всъщност смъртта, как я усещате вие? Комфортно ли се чувствате да говорите за смърт? Предполагам, че щом сте в подкаст, който се слуша от хора и роботи и кактуси. Явно има едно ниво на възможност за разговор. Но комфорта ви, какъв е с тая тема и така, каква важност играе, така да се каже, в живота? Защото някой би казал, че всичко е на живот и смърт, което значи, че смъртта е половината от съществуването. Това е много, много крайно. Ако всичко е на живот и смърт, това е за мен един много труден живот, защото непрекъснато трябва да взимаш някакви избори, които са толкова трудни между живота и смъртта. И съчувствам на хората, които живеят с такива избори. Не знам, Ники, ако искаш да почнеш ти, аз мога да говоря и да не говоря. Мога да спомня някои думи и да се върнем към теб. На въпрос на Васко, тя смъртта с медиите и така нататък, интернет и прочее, насякъде около нас сякаш. Може да се изолира човек и да запази, така да се каже, само традиционната смърт около себе си, но ако малко се отвори към медиите, сякаш трудно може да го избегне. Това е малко странно това, защото може би води до някакво безчувственост в един момент. От друга страна, това не може да се избегне, както ти каза. Всеки има някакъв досег. Според мен всеки има някакъв поне малка доза дискомфорт да говори и да мисли, може би дори за това. И в това може би е смисъл на такива опити за разговори. Но смъртта, аз това, което си мислех най-генерално за смъртта, че е някаква загуба на смисъл. Някакво изчезване на смисъл просто. Което дали психически или дори на някакво биологично ниво целим да запълним, може би. Или поне да заровим. Не е нужно да запълним с нещо ново. И аз това не се бях замислил за това доста дълго време през живота ми, преди да и покрай Дед Кафе, и покрай като цяло говорене за смъртта в определени контексти, да просто да се замисля малко повече какво мисля за тази тема. Малко бях на самотек. Просто ако почина някой, отиваш в погребение, правиш ритуал, който е местния ритуал, в най-добрия случай, и после гледаш да го забравиш на някакъв степен. Макар че съм бил свидетел на различни подходи, така да се кажа, близки в тази сфера. Някои хора предпочитат да гледат позитивно в тези случаи. И когато вместо да тъгуват максимално дълго, което понякога изглежда естествено, да се опитат да са максимално позитивни. Но това сега пак става по-роско при досега с тази, по-близкия досег със смъртта. Не всичко това, което виждаме по телевизията, по радиото, чуваме и в интернет и така нататък. Ти успяваш и да останеш позитивен, когато става дума за смърт, защото аз да ти кажа, пък винаги съм мислил, че съм много устойчив на тая тема, обаче напоследък се появиха последните 2 години някакви смърти, които не знам. Устаряваш. Устарявам, да, знам, че е така. Не, че аз се приближавам към смъртта ми, може би просто някои неща са ми станали твърде скъпи и усещам ударите и повече и повече.
И почва да се разколебава тая моя сигурност, че смъртта всъщност не е чак толкова страшна. Тя, нали, мисля, че в разговора даже с Стоян, дали не го споменахте това, че смъртта обикновено, ако не, винаги е смъртта на другите, а не твоята собствена смърт, защото тя като настъпи и ти не... все тая. Преживяваш, но нямаш възможност да разкажеш за нея, да. И е все тая. Да, ами така е. Така е. Не съм се замислил за своята смърт много, в този ред на мисли. И да, може би аз не успявам напоследък да съм много позитивен. Но някакси имам желанието да се опитам да... Няма предвид позитивен под тази... Айде да ходим да правим нещо бавно, нали? Просто да мислим за хората позитивно, да се, да се по някакъв начин да се получи, може би, ударени да. Ситуации. Нещо такова, да. Ива, ти какво си? Ами, мисля как да отговоря на този въпрос, защото за мен разговорът за смъртта винаги е бил той е неизчерпаем и... колкото и да дед кафета да посетя, колкото и хора да говорим за смъртта, колкото и смърти да преживеем, чувство, че винаги има един момент отвъд, който думите някакси не стигат. И се връщам към отново препратка, мост към епизода с Таваро и по-философския поглед към смъртта, че смъртта е неизвестното и че и доколкото помня немалка част от големите философи, които се опитвали да разсъждават върху смъртта, в един момент стигат до осъзнаването, че разсъжденията за смъртта всъщност означава да се обречеш на едно мълчание. И понякога така и аз се чувствам. Въпреки това ми е страшно интересно да се срещам с хора и да обменяме думи. И това по някакъв начин може би на мен ми действа като мехлем, като лек за справянето с моята тревожност, страх от смъртта. И тук вече може да навлезем в детайли дали е страх от самото умиране, страх от смъртта, страх от неизвестното. Всъщност страх от загубата на близки. Много комплексни са емоциите, с които те сблъсква смъртта. Понякога съм си говорила с хора, които са изпадали в истеричен смях. Не съм сигурна, че това е непременно позитивно. Това е просто вид емоционална реакция. Да. Аз самата... На мен също ми е трудно да гледам позитивно на смъртта, но вярвам и съм преживявала места, в които има място... така, моменти, в които има място за хумор. С смъртта и с умирането. И има страхотни творби, които подхождат хумористично, но с внимание и с уважение и с достоинство към това събитие и към загубата. Аз сетих като каза за хумора. Аз имах предвид нещо по... Не точно хумор, като казах позитивно, но е добра вметка. И сетих за Монти Пайтън при погребението или там някакъв проповед преди погребението на Грем Чапман от Монти Пайтън, който умира 80 и някой година, ако не се лъжа. Джон Клис има една много култова реч пред всички, когато се излучва по телевизия на живо, и мисля, че става първият човек, който псува на живо по телевизията в британската. И той, нали, точно хумористично подхожда към и говори за Грем Чапман и казва, че накрая казва, че ако не беше казал всички тези неща, нямаше да му прости. И препоръчам на слушателите да потърсят, мисля, че много. Едно от най-позитивните, поне за мен, на които аз съм попадал неща, като говорене за смъртта. Пред това от много близък човек, за смъртта на близък човек. Но естествено, това с Монти Пайтън, Джон Клис, не на всеки му се отдава да... и контекстът е все пак специфичен, така че не е за... Едва ли е възможно всеки път да е така. Като за комедийна група има някакси място за хумора, дори в погребенията им, но... Май в общия случай не е така. Аз се чудя дали някой съм подхождал наистина позитивно към смъртта, защото най-доброто, което мога да кажа, че подхождам неутрално към нея. Тоест,
приемам, че просто смъртта настъпва в един момент. И дали това са растения, домашни любимци или близките ти хора, или ти самия, в крайна сметка, тя просто ще дойде. Каквото и да искаш, каквото и да правиш, колкото и добре да живееш, колкото и да спортуваш, както и страхотно да се храниш, дори да спиш по 8 часа всеки ден, дори да не седиш твърде много на работа, дори да не пушиш цигари, да не пиеш алкохол, да бягаш и да се набираш и каквото и да правиш, и накрая тя пак идва, така или иначе. И ти дори не знаеш кога ще дойде. Може да си здрав, прав, щастлив, добър и така нататък. Тя е абсолютно безразлична към даже тя, ние, нали, персонифицираме я много често, смъртта там, косача, нали, дори и хумористичната смърт при Тери Пратчет пак има някакъв ужасяващ аспект. Един скелет, който говори без устата му да се мърда, нали, един глас, който се едно просто прониква в съзнанието ти и така нататък. Тоест, дори там е хумора и ужасяващото се съчетават в едно. Колкото и да смешни случките, смъртта изобщо не е шега работи. За мен най-доброто, което можеш да направиш, просто да приемеш, че нея я има. И това е. В смисъл, понякога случва на най-добрия ти приятел, понякога случва на човека, на когото не можеш да кажеш, този човек не заслужаваше да умре, защото никой не заслужава да умре. Както и никой наистина, може би, не заслужава да умре. Просто всички така или иначе ще им се случи в някакъв момент и... Така е, но приемането не означава непременно, че следва да се лишиш от процеса на скърбене, или пък, да, че, или не означава също, че елиминира страха. Аз също си мисля, че съм приел. За мен един от най-големите ужаси е безсмъртието. Безсмъртието е скандал. Да, даже сме го говорили, мисля, че и с теб, и с теб по-отделно, за безсмъртието. И въпреки това, така, не че ме е страх от смъртта, но изпитвам определен тип... Едно сцепеняване, когато разсъждавам за собствената си смърт. И понякога си фантазирам за смъртта на близките си, и си представям как бих реагирала, ако, примерно, което ще се случи в някакъв момент, се разделя с родителите си. И си представям как ще се разпадна, но знам, че когато и да се случи това нещо, съм достатъчно така... За момента се чувствам като достатъчно стабилен човек, който ще се, в един момент ще се събере, ще се разпадне и ще се събера. И има го това приемане, същевременно не си мисля, че няма да скърбя, и че и също не се заблуждавам, че част от мен не изпитва някакъв такъв сцепеняващ страх, и то е по-скоро от неизвестното. От това, че всъщност аз съм блокирана да си представя какво се случва след това. Фантазията ми някакси спира. За съжаление, това съм го обсъждала с хора, които са малко по духовни, да, и имат модели за мислене, които им дават възможност някакси да си представят, че има някакъв процес след смъртта, който е свързан с теб. Аз, за съжаление, не мога да си го представя това нещо, и при мен е като умра, знам, че приключва и едно голямо нищо няма. И най-вероятно, нали, близките ми, хората, които ме познават, че страдат известно време, поплачат, че попият, и след това... Но ти няма живота... да го знаеш към Аз няма момент, да го знам, да, само си представям, може и дори да не е така, може всички да ме мразят, нямам идея. Но оттам нататък нямам... За съжаление, няма нещо, върху което мога да се оплува, да някакси да улекоти тази идея и това осъзнаване, че всъщност моят живот в един момент спира. И аз съм абсолютно съзнателна за това и осъзнаваща, че това ще се случи. Така ли стигна до Дев кафетата всъщност? Какво представлява тия Дев кафета и... Нали, каква е основната им идея и ти как се оказа като организатор на подобно нещо? Защото това е много сериозен ангажимент към смъртта, е да бъдеш ръководител на подобен тип мероприятия. Мога да кажа, че е сериозен ангажимент. Същевременно аз не го чувствам по този начин. Но е интересна историята как се озовах. Наистина имах някаква потребност много... яростна да говоря за смъртта и умирането си. Имах нужда да го говоря това с някого. С приятелите ми не се получаваше, или просто не бях опитвала достатъчно. С родителите ми никакъв шанс. В
това се развива в течение на няколко години, в които разбрах за въпросното. Започнах да се интересувам от философия и философи, които разсъждават върху смъртта, умирането и скърбенето. Mm-hmm. Така попаднах на движението Dead Cafe и си търсих съмишленици в България, с които да го правим това нещо заедно, защото нямах, истината е, че нямах смелостта сама да подхвана такова нещо, съм много неуверен човек. И намерих, впоследствие намерих и съмишленици, на които съм страшно благодарна и с които и до ден днешен организираме Dead Cafe. И те някакси, те явно по същото време имаха сходна потребност. Това се случи в началото на пандемията. Mm-hmm. Бяха чували за движението, представяха си как това може да се случи в България и решихме просто един ден да действаме. И така се получи. Действахме. Спомням си преди първото Dead Cafe, защото нямах идея в какво се въвличам. За съжаление, не, всъщност малко преди да организираме първото Dead Cafe, успях да участвам в друго Dead Cafe, за да видя от ролята на участник какво представлява изобщо процес. Нямах идея. Къде участва всъщност? Беше Dead Cafe организиран от една дама в Канада, която се занимава с... тя също е така наречената Dead Doula, или човек, който изпровожда и се грижи за умиращи в края на живота им. И в общността, в която живее, организира Dead Cafe-та. Това беше просто публикувано на сайта им. И беше първото, което видях, и въпреки че часа не беше удобен, реших да се запиша. Станах в 4 сутринта. Участвах още няколко поред пъти след това. И с дамата поддържаме контакт. И междувременно това ми даде някаква увереност и перспектива от гледна точка на участник какво представлява процеса. И така стигнахме до Dead Cafe в София. Но си спомням, първото, което организирахме, минавахме през всякакви сценарии, какво, защото ние не сме... Тук е редно да се уточни, че това не са терапевтични групи. Mm-hmm. И въпреки че понякога биха могли да бъдат водени от терапевти или от хора, които активно се занимават с темата за смъртта и умирането, много често се водят и от съвсем обикновени хора като нас. И не са терапевтични групи, макар и да имат, биха могли да имат терапевтичен ефект. Само заради това, че създават пространство за изслушване и за говорене по тема, която така или иначе се усеща като табу. Не сме терапевти, нито един от нас не е. И минахме през сценарии в главите си какво правим, когато се появи примерно такъв човек, който каже тези неща. Ние как реагираме? Звъним ли на 112? Шегувам се, не сме минали през това. Но имаше един сценарий, в който си представях, окей, аз бидейки не терапевт, не знам как се водят групи, имам много малък опит в това нещо. Какво прави, ако дойде един човек, който примерно е много тревожен? Mm-hmm. Или който казва, че е приключил с живеенето и ще си тегли ножа, но примерно е дошъл на Dead Cafe, за да се разобеди, например. И това е огромна отговорност, която не си представях как аз нося и какво правя. И минах през... консултирах се с терапевти, за да не да ме обучат точно, но просто за така да ми дадат някаква перспектива, и стигнах до осъзнаването, че нали, отново това не е терапевтична група, и аз не съм терапевт, не нося отговорност за тези хора, и въпреки че нали, чисто човешко е желанието и нуждата да помогнеш на някой, който е в беда, и да искаш да оправиш проблемите му, не е моето място и моята роля за това, но има ресурси, към които мога да отправя човека, или мога да му кажа някаква дума, или дори идеята, че той е присъствал в тази група, говорил е с тези хора, само по себе си може да му вдъхне нещо. И така, и това беше първото премеждие, нали, в смисъл, самото първо Dead Cafe беше много предизвикателно от към организиране, от към свикване, защото то е такъв тип формат и ние нямаме традиция в нашето общество да се събираме и да си говорим. Какво и да има... говориш, ние
И за да нищо не си говорим. Не си говори. И още повече не си говорим без адженд, без график, без програма. Нали? Обикновено сме свикнали, когато водим разговори, да има един водещ или модератор, някой, да, който организира и води разговора, докато формата на Дед кафетата е специфичен в това, че няма модератор, няма лектор, всички са равнопоставени, има няколко принципа, които спазваме, които са свързани с изслушване, внимание, уважение към различните гледни точки, защото идват хора, които имат различни преживявания, свързани с смъртта, и всички тези преживявания са валидни. Но това са правила за добро поведение. Да. Mm-hmm. И оттам нататък, как всъщност се случва този разговор, кой прави първата крачка, кой какво казва. И да, и това беше предизвикателно. Сега 2 години и половина по-късно имам някаква увереност да в случването на такива групи и на такива разговори, но продължавам да се уча и нямам. Хем съм уверена, хем нямам усещането, че знам и мога всичко и мога да проведа всяка една група. Но Ники също може да сподели малко, защото той има опит с участие и присъствие. А, така. Да, няколко пъти се включих и аз и мога да кажа, че не знам, не мога да преценя субективно на колко ме е било полезно, но мога да кажа, че така ми се стори поне за себе си. И, good enough. Точно поради тази причина, че избягвам да говорим за това и някак се го усещах като нещо извън зоната ми на комфорт, mm-hmm, което е добре да премалко да пристъпя към него. Дори да не съм имал много близък досек със смъртта последните месеци. Така че може да се каже, че последните години малко или много всеки имаше до някаква степен. Да, то е много... то самото преживяване на тези разговори си е доста индивидуално. Всеки... Да, виждаш перспективата на други хора за техните преживявания, обаче малко или много пречупваш всичко през някаква призма, така че да го съпоставиш към твоя опит. И това според мен е полезно. И да, надявам се да продължат Дед кафетата. Мисля, че има смисъл доста от това нещо, от тези събития. Понеже каза, нали, субективно спомена няколко пъти и пречупването през собствената призма, идеята на такъв тип срещи, такъв тип разговори никога не е била. Смятам, че така са го замислили хората, които са създали движението. Не е била да се налага някаква идеология на говорене за смъртта. Няма догма. Няма догма, да. Mm-hmm. Всеки идва с своите виждания, идеализации, религиозни или духовни, разсъждения, философски, отдалечени. Няма никакво значение. Всеки е добре дошъл в този разговор. И всяко мнение е по някакъв начин валидно. Нали? Не се търси да се наложи и да се наложи някакво еднообразно или един модел на мислене за смъртта, защото такъв няма. То няма... А как се... Ми е интересно, се решават конфликти в много радикално различаващи се гледни точки. Примерно, представи си, искам да дойда аз на Дев кафе следващото и да кажа: смъртта е страхотна, хора. В смисъл, аз не се стремя към смъртта и, нали, не искам да се самоубивам или каквото и да е. Обаче тя обективно е изключително готина и трябва да има повече смърт като цяло. И да започна да възхвалявам смъртта и да говоря за това колко е хубава, желана, приласкаваща, смислена и осмислеща и така нататък, пред една група от хора, които изпитват невероятна тревожност от мислите, че един ден живот им може би... Не, може би, със сигурност ще приключи. Това влиза ли в разрез с тия добри правила? Сега не, че искам да подкукоросам, като някой слуша подкаста, да избомби следващото Дев кафе и да дойде и да оплаши хората, ама, нали, просто ми е интересно. Как, защото това е, мога да си представя, че това е тема, по която има толкова много радикално противоположни гледни точки, че може да стане много голям калабалък. Ами, тук влизаме вече в малко в плоскостта на групово.
на воденето на групи, mm-hmm. техники за водене на групи и познаването на динамиката, на груповата динамика, нали, как едни хора взаимодействат в една група. Имали сме такъв човек. Ники ли? Не. Да, имаше. Имаше. Мисля, че на едно от последните дет кафета дойде едно момче, което сподели с възхищение. Всъщност, говореше с възхищение за смъртта. Не си спомня дали точно това бяха неговите думи, но бяха в някакъв подобен. Не си, не беше ти. Да. А можеше да бъдеш. И няма... Разбира се, това може да предизвика тревожност от други присъстващи. И сега тук, ако се занимавах активно с групова динамика и с терапия, може би щях да приложа някаква техника, която да да улекоти тревожността останалите и някакси да убере агресивното влизане на човека, който е възхитен от смъртта. Да. И двете гледни точки са валидни. В смисъл, хората, човека, който се страхува, и човек, който е възхитен, да. Но отново казвам, Дед Кафето и фасилитатора, организатор на събитието не е терапевт и съответно не носи отговорност да прилага такива техники. На мен, разбира се, би ми било в полза и обучавайки се в тази модалност, понякога си позволявам да прилагам някакви техники, но не съм... оставям на осъзнатостта и на common sense, на здравия разум в участниците да съобразят кога може би са престъпили някакви грехи. Този човек, как мислите, вие явно и двамата сте били на това Death Cafe, така да се каже, обогати ли дискурса за смъртта? Тоест, оказа ли се в крайна сметка полезно, че той се озовал там, защото хипотетично се сещам за поне няколко варианта, в които появата на такъв всъщност е ползотворна. Например, някой каже, това са тотални глупости, аргументите му са много невалидни, да се убеди повече в своята гледна точка за начина, по който гледа на смъртта. Така, имаше ли разговор, хубава размяна на мнения и приемники ти приели нещо от това, което той казва, да кажем, отрази ли се на твоята собствена философия? Ами аз май, като бях по-млад, имах подобна философия. Малко поне. Да. До някъде, може би, разбрах това откъде изхожда, но сега не мога да кажа, че в момента точно съм съгласен с всичко, което казвам. Първо, формата не е толкова на спор, така да се каже. Макар, че предполагам, че е възможно, но аз поне когато съм присъствал, няма спомен да имам спорна ситуация. От моята гледна точка, начинът, по който той сподели своите мисли, беше интересен и да, мисля, че беше полезно или поне разнообразно. Аз съм фен на разнообразието във всяка една форма, така че мисля, че дори така да пусна мухата за тази идея на хората наоколо или поне се опита, е позитивно, е полезно. Има го това обаче, че те хората, поне по моите наблюдения, хората, които присъстват по-скоро мислят, както и по-рано стана въпрос за смъртта на някой друг, когато тяха не за своята собствена смърт. Макар, че става въпрос, нали, как човек мисли за своята собствена смърт. По това, което повече тегна на хората, е смъртта на някой друг около до тях близък. Обаче, и може би това е неизбежно, но все пак като групова дискусия, в която има голям шанс повечето хора са непознати за човека, за присъстващия, сякаш не могат да са напълно уязвими хората. Всъщност, доста така... както казах по-рано, доста полезни дискусии се случват и за мен събитието е супер, но може би все пак никой не е изцяло, никой не се казва абсолютно 100% всичко, което си мисли. Предполагам просто. Та, от тази гледна точка и може би всеки си има една такава стена, която дори ако ще е последна преграда, която се държи и която може би го пази от това да отговори на нещо провокативно, предполагам. Както и сега не си казваме абсолютно всичко, което смятаме за смъртта, което е съвсем нормално.
защото пред себе си, нали, човек си признава и си развива много повече, отколкото вербализира пред останалите. Има и някаква вглъбеност, поне при мен, не знам, да. Може при някой друг да няма. Аз съм малко в главата си доста, когато съм присъствал и се опитам да изляза от нея, но на голяма част от времето съм някъде измислите си. Да, има някакви такива дребни, може би, пречки на това да... Защото ако някой дойде и каже нещо, което да потикне разгорещена дискусия, трябва хората, може би, малко по-лежерно да гледат. Така си мисля, не знам. Да могат да се отпуснат, да отвърнат, така да се каже. Докато на много хора, особено ако са вглъбени в мисли за загубата на някой, може би няма да усетят чак такова жегване от нечи думи. Но искам да кажа, че също според мен в този случай не беше нещо чак толкова крайно. Поне аз нямам спомена да, за това. Та не мисля, че в моя опит е имало някой, който да е бил чак толкова полемичен. Предполагам, че е възможно. Аз си мисля, риска го има при всички положения. Просто често си мисля, че особено в такава тема е трудно да влезеш с бутонките от раз. И може би полемиката не се случва, въпреки че би могла да се случи. Мислех си за това, което каза и за въпросните разговори, че за съжаление, нали, един от недостатъците на този тип формати, според мен, е това, че всеки път, когато се случват, ако ще това и да е сравнително регулярно, влизат различни хора и при влизането на различни хора се сформира нова група. За да могат хората да започнат да се отварят по някакъв начин и да влязат в някаква по-голяма дълбочина и така малко да... обездвижат и защитните си механизми, трябва да се срещат по-често заедно в такъв формат, което за дет кафетата, за съжаление, е невъзможно. И си представям, че за някои хора наистина, ако очакването им е да навлязат много бързо в някаква дълбочина, да има плачещи хора, а понякога разговора не се случва въобще в това измерение, остават разочаровани, което е, нали, тотално окей. Да, това е недостатък на този формат, но пък понякога, когато звездите са се наредили правилно, идват хора, може би натоварени с сходни очаквания или с сходни желания по отношение на разговора и се получават много интимни и лични разговори. Да. Много зависи от това какви хора има в групата и доколко те са готови да разкрият от себе си. Има ли редовна група? Такава ядрото, което винаги е там. Явно Ники е ходил на поне няколко събития. Да, в интересна истината има мисля, че не няма направо, може би десетина души, които са така доста регулярни, ако не и повече. Не идват на всяка среща, но идват през определено време. Разбира се, на повече. Като буклъб. В смисъл, някой път пропускаш, защото пътуваш някъде или не си чел книгата. Да. Но... Което на мен ми харесва, но фантазията ми за развитието на този формат е да е малко по... Смисъл, да плъзнем някъде другаде, като... Мислили сте за детски кът? Това привлича родители и деца на събитията. Така, и в старчески дом. там обаче ще придобие някаква морбидна нотка разговора, защото за някои от хората вероятно ще се усеща като много близко събитие. Аз между другото, казвам го на шега очевидно, мислейки си за един друг проект, където мислехме да увеличаваме чрез детски кът, по-рано си говорихме за него. Но и заради нещо друго. Преди години, не знам колко, поне три. Издателство Точица пусна една много хубава книга за смъртта на Урсула... Перила Сенфилд. Нещо такова, точно така. Надявам се да не бъркам името, но Пернила. Урсула, защо казах Урсула? Пернила се казва. Ужас. Пернила се казва. Пернила
нещо. Нещо. Да. Което е страхотна детска книга за смъртта. Аз я прочетох с голямо удоволствие дори. Тя просто написана да разкаже малко за смъртта на деца, включително за погребения, за традиции в различни държави и така нататък. Доколкото помня, и самата жена се занимава активно с такива разговори в детските кътове. Точно. Това е мен тогава единственото, което ми беше като странна мисъл, беше, вау, това наистина някой иска да занимава децата с тая... Ами, те децата се занимават без значение дали някой ги занимава или тях, не. Нали? Да. Особено ако домашен любимец, които са много малки, като първи досег със смъртта може да е смъртта на домашен любимец, оттам нататък вече да това да е причина да се замислят повече за тази тема. Но понякога се е и по-сериозно. Ако Съединените щати получаваха по един цент за всеки път, когато на някое малко дете му казва, че любимото му пони е отишло да тича до безкрай в най-тучното зелено поле, вероятно щяха да могат да си платят целия външен дълг. Но това е положението. Да. Добре, връщам, може ли да отрежа тук темата за децата, защото беше просто някаква вметка, хумористична, че изведнъж стана... Аз не се чувствам комфортно да говоря за това как децата говорят за смъртта, защото нямам практически... Никаква експертиза, мисля, че няма нито един от нас. Идват на деткафетата, впрочем, идват хора с деца и понякога разговора се е завъртал около това как техните деца... говорят за смъртта или как те да говорят по-добре с децата си за смъртта. В смисъл, как да им обяснят някакви неща. Не идват неща с самите си деца. Там хора, все които още, имат деца, идват. Все още не, да, нямаме детски кът. Да, разбрах. Но може би това е следващия етап на развитие на империята. На империята на кое? Групове с склероза. Групи с склероза. Аз се сетих като стана въпрос за децата, за една игра, която пробвах наскоро, сега до някъде в подготовка за разговора, която отдавна си мислех да пробвам. Тя се казва That Dragon Cancer, този дракон рака. И тя е по-скоро като интерактивна история, направена от... родителите, двойка родители, след като умира тяхното малко дете от рак на няколко години. Но те в продължение на няколко години се борят с това. Тоест, те още в началото лекарите го диагностицират с рак и не му дават много голям шанс, но той умира примерно 4 години след това. И играта е много, много според мен силна и я препоръчвам да пробва човек. И е много добре направена историята там, защото редува много умело позитивните спомени и по-тежките моменти. Има сцени, в които отиваш и си играеш както детето си играе. Виждаш го. Графиката е много семпла, не е супер реалистична, но може би това помага фокуса да е върху разказа. Музиката също много помага. Беше една скоба. Всъщност, може би като алтернативен подход за говорене и осмислене на смъртта, както са деткафетата, разговорите, целенасочените разговори и игрите от една друга страна. Особено за деца, предполагам. Сега едва ли, аз не бих препоръчал на деца да играят тази игра. Тя е по-скоро насочена към родители. Все пак, децата не могат да играят други игри с други... Да, Покемон е чудесна игра, която деца могат да играят. И да умрат. Мама, само покемоните им и само много ножки. Извинявам се, това беше грубо шега, но бях чула, че умират хора, блъскат ги коли, докато играят. А Покемон Го беше. Okay, да. Ами аз като малък играх игри, в които имаше много смърт като цяло, а сега... Има ли игра без смърт? Не, да. Да. Но даже се бяхме говорили. Едно време, когато бяхме малки, беше пълно с игри със смърт. Да, и филми със смърт. 90-те години си бяха екшен години, в които някой Сузи задължително посяваше там цяла градина на смъртта в някоя сцена. Но поне такива фалшиви смърти бяха. Всичките летяха и падаха и нямаше кръв никъде. Да. Много често. Да, телевизията им предвид. Мисля, че 90-те години даже в САЩ поне има някаква стигма към видеоигрите, компютърните игри. Също за това, че има много насилие в тях и много смърт. Впоследствие има изследвания, аз сега не мога да сета на кои учени точно. За това, че реално няма, не травмира децата много това, че играят игри с насилие. Но да,
Тя доскоро тази стигма си стоеше върху видеоигрите, че видеоигрите... Под една или друга форма те потихват към насилие, защото много известни турнирни игри са Counter-Strike и разни игри, в които създаваш цивилизация, която отива за да убие друга цивилизация. StarCraft, WarCraft, няма значение, League of Legends, някакви герои, които се бият и така нататък, че състезателността е под формата на насилие, а не нещо друго, защото можеш спокойно най-известната игра, турнирна да е Guitar Hero, примерно, да речем, или състезание по танци, както ви сте ги виждали, сигурно даже може би сте играли на тези игри. Срещали се едно време, да, дето или... на една платформа подскача, да, да, ти показва какви са стъпките. Но всяки. Страхотни са, тия игри са невероятни. Истински шампион излизат и оттам без да са с B5-1, там тежката картечница, да, или каквото и да било друго оръжие. Ако танцуваш и се подхлъзнеш... Може и да стане... Но така се върна, да, да върна пак към по-сериозната тема. Мисля, че играта поне последните години има доста потенциал да имат сходен ефект. Не знам дали терапевтичен, но някакъв ефект върху мисленето за смъртта. И сетих се и за Death Stranding, примерно. Не съм играл, но съм гледал за нея и съм гледал така, как се играе, която излезе преди няколко години на Хидео Коджима. И тя е пример за игра, в която хората, играчите трябва да си помагат, да се справят, да, с трудностите в играта. И като цяло, говоренето и мисленето за тези неща имат полза определено голяма и всякакъв начин, по който хората, дали хора на изкуството или разработчици на игри, помагат за това, според мен е ценна. Защото то изкуството, самото изкуство, всичко, което правим, може би, което създаваме, по някакъв начин е някаква борба срещу смъртта. Изкуството... Живота е борба срещу смъртта, в смисъл правим. Съм съгласен. Изкуството по някакъв начин е нещо много странно, като нещо, което го правим с идеята да е непреходно, но в много случаи възхвалява и поне описва преходното като смъртта и преходните радости в живота и така нататък. Но готиното е, че остава много след автора си понякога. Тоест, парадокс, всъщност надмогва смъртта на автора си и го обезсмъртява, дори казваме ние. Прави го безсмъртен. Прави го безсмъртен. От тази гледна точка е интересно. Не се записват Дед кафетата, нали, по принцип. Неофициално. Остане, неофициално. Остане архив, който след някакъв апокалипсис след 200-300 години бъде намерен така. И хората мислят, че няма смърт. Ами не знам, Ива, има ли микрофони скрити в ръкавите ти на Дед кафетата? Имахме един кофти случай, който не с един участник, който така наруши принципа на конфиденциалност и... Той, не знам какви бяха точно мотивите му, но обърнахме внимание, че се опитва да прави записи без съгласието на останалите участници, което не беше окей. Но иначе един от организаторите на Dead Cafe, Мариана, която ти познаваш, снима филм за смъртта и една от сюжетните линии в този филм са всъщност тези срещи, така че се записват някои от тях, но се записват със съгласието на всички. Да. И има няколко документални филма, които са достъпни онлайн. Даже един бях тръгнала да го превеждам с български субтитри, които кратки документални филми, които просто показват нагледно какво представлява една такава среща и снимат участниците в нея. Не са нищо особено, да, но са доста полезни за хора, които не са запознати с формата, им е странно и не могат да си представят как се събират едни хора да си говорят за смъртта, какво представлява това, че пък и ядат някакви неща, торти, пият чай, бира понякога. Че дишат даже без срамниците там. И живеят. А тия филмчета ги има, предполагам, свободни за гледане. Свободни са, да, ще ги може ще да сложим ги пусна, линкчета отдолу в подкаста, който иска, без значение дали ни хора може да ни гледат дори в YouTube. Ако гласовете ни не са достатъчни, искат да виждат лицата ни, нали? Цялото това нещо от известно време вече е и на видео. Но да, ще сложим ни линкове отдолу, който иска и се интересува. Имаме, знам лично за поне няколко любознателни наши слушатели, които конкретно следят за какво всичко си говорим и какви линкове пускаме, за да могат да ги после да се еквилибристика за тях. Аз ще върна към нещо, което казвам преди, не знам,
30 минути. А, когато спомена... Толкова са минали? Еми, мина как, не... доста вече, отиваме лека по лека към един час. Неосъзнато минава времето в разговор за смъртта. Да, особено когато си говорим съвсем спокойно кой какво мисли по тази тема на практика. Надявам се, че не се е разочаровал някой, който очаквал да чуе тук ключа към безсмъртието. Не, те са просто някакви трима смъртни, които си говорят за нещо. Мен е интересно, ти казваш, че не... искам да върна малко... Да, окей, върни ми, после аз ще върна. Не ти е... Не... Чух как разсъждаваш за смъртта и това, че не те плаши, но може би напоследък мислиш малко повече за това и се чувстваш разклатен в вярванията си. Какво, ако можеш да влезеш малко повече, фантазирал ли си си за нечия смърт твоя? Представил ли си какво се случи, как би се чувствал, ако примерно... умре твой близък. Не, мои близки, за съжаление, умират и знам точно как се чувствам от това нещо. Това е разколебаващото. Представил съм си какво е да умра, да, и аз имам много... много рядко ме спохождат сънища, по принцип. Напоследък, между другото, много често, нямам обяснение. Може би началото на учебната година ми се отрази много събитийно от различни неща ми. Дали стресово, дали нещо друго, но буквално последните две седмици от 14 дни, сигурно в 10 съм сънувал и си спомням много ясно какво съм сънувал. И то, примерно, имаше един много хубав сън, в който сънувах, че в гигантския чудовищен Истанбул, ако сте били, знаете, този град е огромен, смисъл, той е просто някакъв левиатан там изхвърлен от Черно море. И в този огромен град съм седнал да ям в едно заведение, задушно, претъпкано с хора, дори вътре се усещаше колко огромен е този град, защото просто беше претъпкано с хора. Изведнъж повядат двама мои приятели, аз съм много радостен да ги видя. Но по принцип не сънувам. Тоест, по принцип, тоест, не си спомням какво сънувам. И в общи случай аз си лягам да спя и след това отварям очи и е следващия ден и той продължава. И за мен смъртта ми просто ще бъде лягам да спя и просто момента между затварям си очите и ги отварям на следващия ден, ще бъде безкраен. Тоест няма да има отваряне на очите. Аз мога, никой не може да каже, че наистина може да си представи какво е нищото, защото всички сме свикнали да осъзнаваме. Нищото е липсата и на съзнание в крайна сметка, но знам как си лягам и знам как сутринта се събуждам и между двете е просто едно празно пространство и спресам, че е това празно пространство завинаги. Това е, че просто няма да се събудя. И толкова. А това не те кара да така замръзваш, блокираш някакви такива по-силни реакции? Не. Не, никак. Просто си представям, че наистина, когато няма да ме... Не ме е страх, че нещо не съм свършил, защото аз знам, че не съм свършил много неща. Ако беше едно, пак добре, ама като толкова много нещата, които не съм приключил. Искам за Бога да намеря хора, които са свършили всички неща и са нали? Завършени. Аз, между другото, си го мислех си го това нещо и... Ако има такъв, да се обади. Да се обади, може да. Да ни пише на имейл, не знам какъв е имейл официално. Перфекцио. Ще му препратя контакт на терапевт. Да. Да, точно. Аз съм си мислил, между другото, преди време, когато мислех за смъртта, точно за разказ за един човек, който е толкова пунктуален, че малко по малко приготвя смъртта си и после знаех, че това ако беше истински човек, защото аз не искам да бъде някакъв хиперфантастичен разказ, а то това би бил човек, който буквално постоянно подготвя смъртта си или нищо не прави. Тоест, на него цялото му време би било заето. Защото ти излизаш някъде навън и срещаш някого и си разменяте две приказки. В тази размяна често има трябва да се видим, за да продължим този разговор, или научаваш от него новина, която те кара да искаш да потърсиш още информация. Тоест, аз дори не мога да си представя как би изглеждало завършеността на дейностите. Тоест, то би било едно перфектна завършеност на активности. Някой, който просто наистина приключил е с всички разговори, оправил си е леглото, измил си е целият апартамент, избърсал е от прах, подредил си е книгите, легнал е в перфектната поза на леглото си, скръстил е ръце и е казал просто, ей сега, утре само да не се събуди, нали? Затворил очи и на следващия ден се събуди, е казал, е гад, изгвали хвърлих всичките тия усилия, да му се навиди и днес не е деня. Станал е, оправил си е чаршафа, който е намачкал през нощта, докато е спал. Изгладил е пак, всичко е било перфектно. Някъде се появили нови прашинки. Представяш каква обсесия би било това? Колко един много тревожен човек да, е това. Да. Да. Но ще ти дам един нюанс, че практиката на подреждане на земните дела преди смъртта всъщност се прилага в държави като Приено Щатите и Англия и Австралия, където
ролите на... Засегнахме темата за дулите на смъртта. Аз точно за това ще я да те питам. Да. Еми ето, перфектно се получи. Част от ролята на такъв тип хора е да помагат на умиращите, на хора в края на живота им, да им държат ръката, всъщност буквално. Това се случва. Има един израз amicus mortis, който е приятел в смъртта, и ролята на дулата е това да ти държи ръката в тези моменти. И държането на ръка, и това е метафорично, разбира се, но може и да е бъде и буквално, и може да означава много неща, от това да седи до теб, да те слуша, да ти прави масаж на краката, ако това е нещо, което харесваш. Това е нещо, да ти много пуска конкретно музика. Да. Квентин Тарантино, тук ако слуша подкаста. Имам още много конкретни примери, но едно от тези неща е да ти помогне да си и в тези държави, които по-рано изброих, има въведени такъв тип практики, които се наричат Advanced Care Planning. На български нямам никаква идея това как би се превело, дори защото ние нямаме такъв тип регулация, в който едно завещание да напишеш и да си уредиш нещата. Това може да включва и примерно да искаш да се обадиш на приятел, когато не си чувал 30 години. Здрасти, Фил, как си? Или да знаеш на кого ще ти отиде, на кого ще ти отиде колекцията с грамофонни плочи, или кой ще се грижи за децата ти, когато умреш, защото, примерно, мразиш майка си, да речем, и тя е жива, или пък мразиш сестра си. Каквото и да е, в смисъл, това са много. Но това всъщност помага на хората малко да си да внесе нормалност в един момент и в един период, който е изцяло ненормален и неизвестен и пълен с страх и с тревожност, и то тип планиране помага. Доколкото съм чела. Аз го разбирам това напълно. Трябва да призная, че аз имах завещание, в което се бях разпоредил с колекцията си National Geographic, книгите от юридическия факултет и така нататък. Да, бях на 21, когато си написах завещанието. Не защото това е някаква символична възраст или нещо подобно. Просто тогава ми щукна идеята, учихме семейно право в университета и покрай него и наследствено право. И завещание, това би било много готино. Сега, докато имам малко имущество, да си направя завещание, защото нямам толкова много притежания. Тоест много лесно мога да опиша всичко, което притежава. В един лист, един параграф. Малко повече беше. Защото всъщност моето завещание се казваше, защото го унищожих в един момент, което е тъжно, ще го възстановя някога вероятно. Казваше се завети, и в него, освен че имаше завещания на имуществото, имаше и някакви такива неща от типа на да поддържате духа на настолните игри в България, нали, жив и прочее. Тоест едни чисто морални, духовни практики, които исках да се продължат, да се пренесат някъде нататък. И идеята ми, която аз смятам, че е добра идея и съответно препоръчвам, е всяка година на същата дата аз си актуализирах завещанието с просто добавка. Същата дата, следващата година, няколко години го правих това нещо и просто описвам. И, нали, допълнение от тази дата пиша, че с новопридобитите ми еди какво си, еди що си, искам да се случи, еди какво си, еди що си. По отношение на това, че любовта ми към настолните игри е изтинала да вървят по дяволите, нали, не се занимавайте повече, забравете това, което съм написал по-рано, и мислете за гълъбите, защото те са ми, гълъбите никога не са ми били при сърце, това е лош пример. И така. Разбирам и желанието да искаш да подредиш всичко. Дев Дула е супер, особено в момента, в който, нали, същия то човек, който е изгладил, правил, подредил и е легнал с кръстосани ръце, и точно преди да затвори за последно чистка, ей, фак, не отговорих на този имейл. Просто. И казвам не случайно имейл, защото това е първото нещо, което ми хрумва на мен. Ние целият порядък, който успяваме да го възпроизведем до някъде в физическия ни свят, който напоследък е белязан от известна вълна минимализъм. Бих казал, все повече и повече забелязвам и в себе си, и в другите хора наоколо, че примерно манията на поколението на нашите родители, които са виждали много тегъв недоимък, да имат неща сега, защото тогава не са ги имали, и вкъщи като отиде и като видя количеството чаши и безсмислени сувенири, които са купувани от някъде, хладилника на родителите ми е отгоре до долу, той е хладилник висок колкото мен,
целия в магнити от места, на които са пътували, също, приятели са им носили. Нещо, което аз намирам за кичозно и просто не искам да гледам към този хладилник. Ама на моят хладилник има два магнита. Нали, и даже ми струват много тия. Той минимализъм е супер по отношение на физическия минимализъм, който прави, но в дигитална среда това не е така. Аз съм се опитвал да си колко изчистя имейла. Аз имам малко табове отворени, защото okay, това е лесно контролируемо. Ето Ник има 800 примерно. Но имейла, опитвал съм се да си подредя имейла. Просто запазваме само най-важните писма, категоризираме ги по папки. Не, не, в тази папка трябва да има три подпапки. О, не, забравил съм четвъртата тема. Това писмо, което го сложих тук, трябва да отиде там. Не знам дали се опитвали да си подредите дигиталното съдържание. Скандално е, толкова е трудно. Аз ще оставя някакъв. И аз си мисля за това. Божечко, аз ще си подредя всичко, но ще оставя някакъв скандален дигитален безпорядък. А той дори не е безпорядък. В смисъл, имайте преди, че на моят десктоп има една икона и ако някой реши да ме ограби, данните ми са толкова добре подредени, че то на папката си пише какво е. Всичко ще намерите. Перфектна логика има приложена там. Хванете ли я, всичко е ваше. И никой дори няма ми знае паролите. Тоест, то безпорядък просто ще остане. Това е, значи никой няма да види в какъв безпорядък си живял и ще... Еми да, но аз ще умра с тази мисъл и ще стана в нищо с тази мисъл. И в момента, в който съзнах, че аз не мога да подредя това нещо. Каквото и да правя, не мога да го подредя. Това означава да спра да си пиша с хора по имейл, да нямам социален профил и така нататък, което не е проблем за мен, по принцип няма проблем, може да го нямам, но толкова много изисква вече това, което сме натрупали, че то ми струва по-невъзможно, отколкото физически, защото физически какво има да си подрежеш пък толкова много там, малко книги, малко настолни игри, 6 чифта обувки, 2 чифта дънки, 10 тениски, значи, които не забравяй в завещанието да оставиш паролата за безпорядъка, за да може... Да. Все пак хората да имат поглед към хаотичния живот, така който е, си живял. Защото от магнитите нищо не може да разберем. Разбираш? Мисъл, никъде не си ходил. Ще кажа, най-хубавия ми магнит е един магнит с ръчно рисуване, с ваза с цветя. Много е красив. Той е от Бълчик, когато ходих и посетих ботаническата градина. Едно прекрасно място. Ходете в Бълчик в ботаническата градина. Това беше много за епизода харесва. С градините. Трябваше да го споменем, ама... Много хубаво. Аз харесвам ботанически градини. Може да оставиш някаква загадка, да кажеш, който успее да подреди бъркотията ми дигитално. Ще намери ключа към съкровището, което е заровен някъде в градината в Бълчик. Скоро, между другото, четох за... Ще бараш карта на градината. За един такъв случай, който още не е разрешен. Някакво много уж голямо съкровище, което е заровено с някакви шифри на някакви различни локации в Съединените щати, но не мога да сетя чия е, трябва да споровя да го намеря кое. Нали, той е умрял, те са разшифровали част от и до там, и са стигнали до един момент, след който вече никой не може да се движи по тази загадка. Никъде има едно някъде някакво имане, което то може и случайно да е било намерено, ако не е било твърде добре скрито, а и по примерно, представете си някой, който е умрял, да кажем, в края на 19 век и си мисли, че добре си е скрил имането, то до края на 21 или 22 век толкова ще се презаселила земята, че то няма да е останало място, където не е стъпвал човешки крак и не е копала лопата или багер, се гърненцето с злато ще излезе и някой там строителен инженер ще го прибере. Аз тотално друга асоциация получих с едно клипче, което циркулира в интернет на едно погребение. Мисля, че някъде в щатите, хората са облечени в черно, полагат ковчега в земята вече и се пуска този, който организира събитието и води, нали, пуска запис от гласа на умрелия, който се е записал предварително и си прави пълен ташак с скърбящите. И те както... Не знам защо се сетих за това, но като спомена нещо, което пост-мортем, да, ще караш хората да правят за тебе, се сетих за това Лицеви опори. те от плачещи хора изведнъж почнаха всички да се смеят, защото той ги... Нещо ми се подиграваше как плачат за него и как... Ревност. Това е нещо в този дух беше всъщност много забавно. Да... Имаше нещо подобно във филма Играта на Дейвид Финчер с Шон Пен и Майкъл Дъглас, където те са брати и Шон Пен прави нещо като подарък за рождения ден на брат си, което е една игра, като игра в реалния живот. Това си направо трилър, но
да, имат разни... Няма да развалям. Не, ден, той веднъж подарък е такъв живот, като игра. Да, да, но нещо подобно се зачеква и там. По доста увлекателен начин, като за така трилър филм. А, той е доста добър трилър, доста добър, между другото. Да. Много, много добър. Споменахме Дев Дула, и за да не избягаме напълно от темата, преди вече повече време, преди примерно 40 минути. Ти каза, говорейки за жената от Канада, тя също е Дев Дула. Това също означава, че ти си Дев не, Дула? Не, също, защото реферирах към разговора ни предварителния за Дев Дула, но аз не съм Дев Дула. Обучавам се да бъда такава. Обучителният период е дълъг, аз съм в самото му начало. Нямам идея дали въобще ще практикувам това нещо. Нямам идея как в България няма отъпка на пътека за това. Трябва да си отъпча сама, което е допълнително предизвикателство, но пък и част от, може би, от изкушението. Това е. Мога да разкажа за ролята на Дед Дулите до толкова, доколкото я познавам в сега, в момента. Това е в самото начало. И наскоро си мислех дали познавам в България някой, който прави нещо подобно, близко до това, и всъщност познавам. Бре. Те няма да се нарекат Дед Дули непременно, но са... Ангели на смъртта. Отядат, инжектират пациенти и решават вместе тях. В интересна истината са православни хора. Почти така, са че, ангели, да. Но правят, но се грижат за болящи и понякога тези болящи, не знам в какъв етап от живота им, но хора в болница, които поради някакви причини нямат близки или близките им не могат да са с тях в онзи момент, те ходят да им помагат, пазаруват за тях, пазаруват им лекарства, свързват с ги доктори, ходят да си говорят с тях, което според мен е един от най-ценните начини да помогнеш на някого също. Да. И такъв подценяван, просто да седиш и да присъстваш. И това правят, и може би това са първите Дед Дули. А иначе ролята, не знам, нямам добри думи за това как да я опиша. Това хора, които присъстват с умиращия в последните моменти от живота им. Понякога това може да означава 18 месеца, понякога може да означава буквално няколко часа. От това, което са ми споделяли хора, да, които практикуват в курса. Подходът е, такъв тип хора не са задължително медицински лица, всъщност те могат да имат медицински бекграунд, но не са медицински лица. И подхождат много така холистично към грижата си за умиращия. И много, трудно ми е наистина да говоря в момента, защото още дори не съм привършила курса и търся някакви думи. За първи път преживявам такъв начин на обучение, в който голяма част от материала, който учим и нещата, които разбираме за това какво правят Дед Дулите и каква им е ролята. И отговорностите минава през форма на саморефлексия. Говорим за смъртта, очевидно, говорим за скръпта, разсъждаваме върху нашите лични емоционални реакции спрямо нечия смърт. Примерно гледаме клипче на умиращи хора, да, документално, и после рефлектираме върху това как ние сме се чувствали в този момент и се учим как да разделяме нещата, които ние преживяваме, защото ние неизменно ще преживяваме неща, защото в крайна сметка сме хора, от нещата, които реално се случват, за да не нарушаваме помощта, която и грижата, която даваме. Защото мига, в който ти почнеш да слагаш себе си в центъра, в едно пространство, където едно семейство страда, има един умиращ и хората около него страдат, това вече не е грижа. И това нещо трябва да имаш много добри умения да съблюдаваш собствените си реакции и защитните ти механизми и това, което отключва някаква твоя лична тревожност или страхове, и да ги отделяш от това, което се случва, за да може всъщност да си в подкрепа на скърбящите и на умиращия, защото това е първия, те казват, първия клиент на Дед Дулите са самите те,
А след това е умиращия и след и семейството около mm-hmm. него и близките. И така, много, много интересна роля, за която, пак казвам и се извинявам, нямам все още практически умения нулеви, но и в главата си нямам концепция какво точно представлява. Но лека полека, щом си на такъв курс, би трябвало да придобиеш много ясна представа в един момент. Да, представям си, че по-скоро през практиката ще придобия тези думи, но теоретично мога да разкажа още неща, мога да разкажа за модели, за грижа, за... не знам за какво още... За видовете грижа, за духовната грижа, за грижата за физическата среда, в която е умиращия. За това какво може да представлява тази грижа, за отговорностите на дулата, като например, че те работят, и това страшно много ми харесва, те работят на принципа на поканата. В смисъл, изчакват семейството да ги покани или умиращия да ги покани, и трябва да имат добре развит усет и усезаемост, кога не са желани в среща. Като вампири, ако не ги поканиш, не могат не да влязат. Не могат да влязат, точно така, да. И да знаят кога също така да излязат от ситуацията. И е грижа, която се основава на връзката с хората. Това е много, много ценно. И изграждането на връзка на доверие, връзка, в която изслушваш страдащите и се стараш да отговориш на техните нужди, като знаеш, че ти примерно не си терапевт, не си медицинско лице и съответно правиш връзките с тези... Тоест, извини, чисто практически акушер... Абсолютно. Обратното на акушер. Човек, който въвежда в смъртта някого. Да, помага да, му да и това бъде въведен. Да, това може да има точно такова практическо измерение. Да. Нали? Чисто практическо. Да пуснеш музика, да отвориш прозореца, да разтриеш, да направиш масаж, да напазаруваш. Да. Такъв тип неща. Нали? Може да има и духовно такова, смисъл да поседиш с човека, да разговор, да, изслушване. Да. Много спектър. Аз съм един въпрос. Тъй като спомена, че и на мен изглежда като нещо сънително ново, поне в нашето общество. Как и става с покана в, може би, идеалния вариант. Как имаш ли някаква идея как, примерно, аз ако реша, че може да е полезно за мой близък нещо такова хипотетично, да подходя към това, ако моите близки нямат абсолютно никаква представа. Какво представлява? Да, и каква полза може да има. Това може би е доста труден въпрос. Просто... Особено когато в България тази роля не съществува и трябва да я обясниш на... Да. Вероятно, вече това зависи от обществото, в което се намира човек. И там какви ритуали, цял порядки има около умиращите и болните и така нататък, смъртта. Това е нещо, с което дулата също се съобразява. Mm-hmm. Културните особености в на човека, който умира и на общността, от която идва. Ангажимент е да се запознаеш с тях и да знаеш какво може и какво не може. Например, в някои култури закриват телата на мъртвите, в други приема, но не искат да ги закриват. Да. Това е такъв тип неща, за които ти трябва да имаш отново чувствителност. Иначе да се... Нямам добър отговор на въпроса ти, освен да започнеш някакъв разговор. И то, всъщност, тук идва момента с отговорността за... Не обичам тая дума, но ограмотяване, смисъл образование така и така осветляване на това какво представлява тая роля. Някой, и сега може би то някой може и да съм аз, но някой да разказва за това какво представлява такъв един човек и каква му е ролята и лека по лека хората да започнат да го чуват това нещо и да преценяват дали е нещо, което биха вкарали в семейството си, в средата си, но без такова нещо ще е много трудно. Да. В случай, че
Същевременно пък, не знам, същевременно си мисля понякога, че е по-прозаично, защото си представям, че много хора в смъртта си, или поне някои хора, може би се чувстват много самотни и изоставени. И най-малкото имат нужда от някакво присъствие. Включително в болницата, хора, които нямат близки, чието близки са починали, или чието близки са далече. Това правят и тази група от хора, за които споменах по-рано, ходят в болницата и държат ръката на болни хора, което е страхотно, най-малкото, и същевременно едно от най-ценните неща, които може да получиш. Да. Аз не мога си представя това какъв стрес всъщност им вкарва на тия хора, освен ако те наистина вярват, че умиращи отива в полето на блаженство. В смисъл, край теб да умират хора, ти остави, че им държиш ръката, дори да не им държиш ръката, просто да водиш разговор с тях. То смисъл и Дев Дула нещото ми се струва трябва да имаш много натоварващо. Смисъл, наистина. Така е, и едно от нещата, които обсъждаме. Затова е едно. Затова и споменах, че първия клиент на Дулата е тя самата. Да. Защото е много важно да се непрекъснато да се наблюдаваш и да знаеш кога не може да понесеш една ситуация, кога е станало твърде много и трябва да се оттеглиш. Конкретно в Англия, за другите държави, не знам, Щатите и Австралия, които са по-напреднали в тази област, в Англия и школата, организацията, към която се обучавам, имат мрежа за подкрепа и поддръжка на самите дули. Значи те не те обучават и не те пускат сам да се оправяш, ами всъщност се поддържат, имат правят си супервизия и има общност на дулите, така да се каже, и се подкрепят помежду си, когато им е трудно, за да може да са в услуга и в полза на останалото общество в тия моменти. Тия хора са на друга планета. Ние тук за сексуално образование в училище не може да убедим хората, че е адекватно, че е смислено, да има какво говориш за Дев Дула. Да, и аз затова не съм много оптимистична, че синдикат на Дев Дулите е принос след 20 години. Ама, казваш, че не си оптимистична, ама всъщност според мен пък може да има път точно за нещо такова, доколкото то може да бъде нещо изключително неформално. С това съм съгласна. Да, той секс е много неформален, но нали, когато го сложиш на рамките на образованието, изведнъж придобива някаква структура, която хора могат да кажат, и се плашат, да, чакай малко. На какво учат децата ми всъщност тези хора. И религията прави нещата по-формални в двете отношения. Факт. Но извън това нещо, просто да бъдеш подкрепа на умиращите на практика, може да бъде тотално без каквато и да е форма. Съгласна съм, и това в този смисъл всеки може да е Дев Дула. Да не се обезкуражиш след разговора ни. Съмнявам се, но все пак. Аз споменах за това свръхподреждане на света наоколо, нали, като някаква форма на след мен да не остават някакви мръсоти, гадори и така нататък. Това също е много интересно по отношение на самоубийствата, за хора, които се самоубиват, но не искат нещата да са неподредени. Не си спомням къде бях чел нещо такова, че някой обмислял много сериозно как да се самоубие, защото не искал, примерно, да скочи от високо, което би било относително лесно, ама ще остави мазало след себе си, дето трябва се почиства и да се оправи. Това са съвестни самоубийци. Съвестни самоубийци. Определен подтип. Искам да си отнема живота, специфичен, ама да не им е гадно на останалите, и те обикновено майчетия са тия, които се обръщат към хапчета, които просто нагълтват се там, сънотворни, алкохол и нещо, и просто искат да заспят, защото това е относително чистия начин да го направиш. Но аз всъщност имам интересен ритуал, свързан с смъртта. Аз не случайно споменам подредеността, защото за мен тя е изключително важна. Реда в средата около мен е ред вътре в главата. Тоест, аз искам да е подредено, доколкото мога да подреждам. Не се обезкуражавам пък от хаоса, който други създават, но примерно в моето пространство, в моя дом, в моя кабинет на работа и така нататък, всичко искам да бъде на сложно, на определено място. До степен, която може да бъде все пак обаче имаш някаква поносимост към хаоса, защото разбрах, че почтата ти е абсолютен ужас. Не е ужас. Почнах да я подреждам всъщност, ако трябва да бъда честен. Вече има етикетчета, подпапки и така нататък, но от време на време се случва ужас. Да кажем, че позволявам на хаоса да съществува също. Не искам да го опитомявам. А какво ти носи подредеността? Спокойствие.
всъщност, наистина. И си спомням, че преди много години, когато бях чел към себе си на Марк Аврели, той е известен дневник, който той никой не го е кръщавал по какъвто и да е начин, но в крайна сметка, бидейки дневник, ние сме си го взели, сме си го кръстили. Така, той затова е известен като Meditations някъде, нали, което не е точно към себе си, ама един вид е. Смислово сме го превели. Та, бях чел там, че той е казал, нали, всяко нещо трябва да го правиш като достоен римлянин, сякаш е последното нещо, което ще направиш, и ако в този момент умреш, ще да кажете, ето виж, той до последно го прави достойно, като както трябваше да го прави, с декором. Тая хубава непреводима дума. И това не знам защо ме впечатли толкова много в тинейджерските ми години, че аз се стремя да го правя постоянно, до степен, в която примерно за мен е важно, нали, не става дума тук, оправи си леглото, за да оправиш света или нещо подобно. За мен е важно да съм си оправил леглото и да няма нещо, което да е разхвърляно, и да няма една книга, която не е на мястото си, или едно зарядно, което да не е на мястото си, и така нататък. Като малък ритуал в подготовка за смъртта. Тоест, сега, ако изляза и ме размаже автобуса, който пътува към училище, нали, там яростно, изпускайки графика си, човека е настъпил гъста, аз съм решил да пресека някъде неправилно, и айде, размазват ме там, като ваденка ме залепват за асфалта. И някой като влезе в стаята ми каже, ето виж, смисъл, последно, когато той е бил в стаята си, той е бил господаря на реда, възцарил е ред в тая стая, и виж, всичко, което искаме да намерим, го намираме. Аз имам... Спокойни сме за неговата душа, да, че и тя, да, е спокойна. И тя подредено отива в нищото, където всичко е подредено и нищо не е подредено едновременно, и това е окей. Та, ви имате ли някакви малки ритуали или големи ритуали, свързани с смъртта? Такива ежедневни дори, ако искате. Аз съм тотално неподготвен по твоята дефиниция за смърт. Но все пак имаш и някакъв ритуал, така, който ти внася успокоение, че ако умреш, е окей, нали? Не. Ами, за те се тая, а за другите като е гано, то какво мога да направиш? Какво мога да направиш? Те е техен проблем. Ами, според мен, ако мога по някакъв начин да оставя нещо красиво за хората, тип, може да е подредено, но примерно като влязат в моята стая да намерят нещо, което да е смислено за тях, нещо такова ме кефи като идея. Не съм го мислил много, между другото, но в неподредеността виждам едно такова откривателство. Да видим сега какво се крие в стаята на този човек, който очевидно не е бил много подготвен. Не е очаквал смъртта си в този ден. Но пък тук е натрупал много неща, рето кой знае какво има сред тях. То може би въпросът не е толкова до вещите, ли? Ами... Не знам, ако мога, бих... казал нещо, написал нещо, няма идея какво, но бих пробвал, което в дарен момент мисля за ценно, като някакво последно откровение, такова, към близките и не само. Лок съфа. Смисъл, сега ще ви кажа смисъл на всичко. Песъка е ухо. Песъка е ухо, точно така. И да, не мисля, че имам някакъв ритуал в момента. Нещо при ритуал, който да сваля, защото аз така го прочитам твоето, може би е някаква тревожност има все пак. И държиш нещата като са подредени, като умреш си такова, поне аз си подреден. Аз съм си свършил моята работа. Ти си свършил твоята работа. Да, това е според мен механизъм за справяне с тревожността. Точка, разоръжаване на смъртта, аз така го наричам. Да. Разоръжаване, защото какво ще направи смъртта? Нищо. Няма да промени стаята ми, която е... Тя, не си представите, перфектно подреденото включва известна неподреденост. То е перфектно само в твоята глава. Точно така. Да. Точно така. Това, нали, е важно. Не е такова мръсни чорапи навсякъде. Да. Мръсни чорапи са на едно място. И така, факт е, аз си признавам, нали, смисъл, не изпитвам някаква маниакална тревожност от смъртта, но желая смъртта ми да не ме хваща неподготвен. И за мен това е разоръжаването на смъртта, е като ако умра, делата ми са, доколкото е могло, довършени в този момент, т.е. не съм отложил нищо. Когато бях дете, бях много мързеливо дете. Така че в момента за мен има един много интересен процес на вземане на решения, когато трябва да направя нещо, или съм си обещал, че ще го направя, или някакви други обстоятелства го налагат. Ако в момента не желая да го направя, примерно сега не искам да си изготвя храна тази вечер. Винаги, когато на нещо, което съм решил, че
трябва да стане, но отговора ми, инстинкта ми е да не го правя, си задавам един въпрос и то е, мързел ли е мотивацията ми? Ако отговора е да, въпреки нежеланието ми го правя това нещо. Толкова съм станал антимързел човек. И подреждането също ми беше, нали, голям помощник. Родителите ми все още, аз не съм живял с тях от 10 години почти, те все още мислят, че аз съм неподреден и мързелив, защото като дете съм бил неподреден и мързелив. Там, като умреш и вляза да видя. Стата ми те ще кажеш, това не е стата на нашия син. Обърнали сте се. Той изобщо не е живял тук, да. Аз съм си мислил за това човек да настрои имейли да се пращат през някакво време след като умре. Без конкретна идея точно какво бих написал, но мисля, че е възможно. Това е интересно. Може, да. Това е нещо, за което съм се замислил, но не мога да кажа, че съм го решил. Аз имам такъв страх от летене с самолет. То е много нерационален. През годините съм намерила начин да се препорвам с него, като пия. Преди на полет. Полета, да. Или на, не, преди полет, да. Нещо, което малко да убие от тая тревожност. И съм си мислила за имейли и си... В началото пишех писма, оставях ги на една приятелка в щатите, учих тогава, и полетите бяха много дълги, съответно много стресови за мен. И писах писма, в които това бяха моите първи завещания. Кое при кого отива, обичам всички, мама, баща ми, сестра ми, кучетата, нали, така изреждах някакви неща и ги оставях на приятелката ми и казах, ако самолета не кацне или, нали, падне по пътя, това писмо за нашите, това писмо за този, това писмо за онзи. И така, така започнах. Тя твърди, че тогава съм и привнесла, усвоила е моя страх и тя от тогава пие също преди полети, защото и нея е страх. Взела е и борбата ти с страха, обаче. Да. И съм си мислила за въпросните имейли сега, понякога си мисля, че ако нещо, ако изпитам някаква тревожност от нещо, че няма да се върна или няма да се събудя или еди какво си, да има един имейл, който е, той си върви и ако не го изключа, означава, че съм умряла и винаги започва с това, вие получавате този имейл, означава, че съм умряла и продължава нататък с някакъв сценарий, някаква история. Но това също е моя начин. Също си оправям понякога леглото с мисълта, че ако умра, поне леглото ми ще е оправено. Спомням си, като боледувах от COVID, нещо се вманиачих така, че ще умра. Беше абсолютно фиаско това боледуване, няма значение. И влязох да се изкъпя и си казах, защото мислех, че ще вляза в болница, толкова ми беше зле. Реално, може би не, просто го изживявах драматично. И влязох да се изкъпя с мисълта, че ако вляза в болницата и умра, поне да съм чиста. Защото три дена не се бях къпала, не се бях боледувала. Това е много интересно, защото показва всъщност какъв процент от решенията, които взимаме и начина и поведението ни по някакъв начин е мотивирано от мисълта за смъртта или от страха за смъртта. Или не е нужно да изпадаме в някаква крайна парализираща тревожност или страх и да останем тотално неспособни, нали, да се справим с живота си, но все пак това по някакъв начин присъства финно между редовете. Това, което разказа ти, и нещата от мен. Това е, че всъщност това наблюдавам, че мисълта за смъртта мотивира понякога такъв тип странни... Да живееш. Да живееш, да, да. Та честотата е свързана с подредбата до някакъв, начин, може би. И си присъства в ритуалите, също сякаш. Дори... Аз го отдавам на това илюзорно понякога усещане за завършеност и цялост. Нали? Подредено ми е, изкъпала съм се, да. И дори да умра, поне, нали, съм завършена и цяла, защото съм се изкъпала, точно. Защото ми е подредено. Не е така някакво пълна смърт на половин час живот. Пълен живот и пълна смърт. Гениално. Аз си мислех какво бих написал сега, докато ви слушам какво си говоря. Това никога не ми е минало през ума за имейли, които след смъртта ми да излизат, но аз може би бих сложил някакви
честни имейли. Тоест нещо от порядъка на... Мразяте. Ден, много зле. Ден 226 в нищото, нали? И днес пак така. Толкова. И това просто... А това се... Смисъл, да, те са имейли от нищото. От нищото. От нищото, да. Защото аз си представя, нали, аз обичам да влизам в роли, си представя, че към момента на изпращане на той имейл аз вече съм станал в нищото. Така че какво мога да напиша на ден 226? Той е същия като предишните 225 дни. И днес е същото. Отново се сещам за историята с погребението, ковчега в земята и записа от гласа на умиращия. Човек трябва да го приема забавно. Спомням си, че ме беше впечатлила една статия преди много години за някъде в Африка се развиваше действието, където има голяма детска смъртност. Нали, поне споменахме и детския кът, сега да върнем към изключително мрачната тема, но там пък гледат на смъртта като на освобождаващо от мъките на съществуването събитие и съответно празнуват смъртта на хората. Те не се стремят към смъртта, но празнуват смъртта на хората. И беше за един човек, който прави, който е майстора на ковчезите в въпросното племе, и дори когато умират деца, той прямо прави някакви весели ковчези. Беше за едно дете, на което, което било голям фен на състезателни коли и така нататък, и му направил ковчег, който е като болид от Формула 1. И всички си това е най-якия ковчег, нали, се едно празнуват рожден ден и това е някакъв огромен подарък. И това показва много различни погледи и перспективи, които може да има към смъртта, които ние тук не че нещо, ама може би дори можем само да си представяме, но не и наистина да изживем, доколкото ние сме възпитани все пак в традицията на нашата културна група. Мисля, аз когато четох, примерно, преди много време пак с Стоян и с Любо, тогава пък заедно записвахме един подкаст за погребални ритуали. И спомням, че четох доста за различни видове погребални ритуали. В Индонезия, ако не се лъжа, имаше такава традиция един ден в годината или нещо подобно. Мъртвите, които след като починат известно време прекарват в дома, балсамират ги и ги запазват. След това ги погребват в едни дупки в скалите и един ден в годината ги изваждат от тия дупки в скалите, обличат ги в нови дрехи, слагат ги на трапезата. Имаш примерно снимка на едно дете, което се запознава с дядо си. Не е срещал никога дядо си в живота си, но те са такива, здрасти, виж и то скелет с хавайска риза, нали, това е дядо ти. Днеска тази вечер той ще седне да вечеря с нас на маста и тън. Това за нас изглежда дори странно комично и тън, за тях това е просто нормално, ритуално. Те дори събират такива различни поколения починали, които са запазени по този начин, за да се връщат отново към тях. Аз тогава спомням, че като четох тази статия, пък през ума ми минаваше мисълта, какво става, защото в един момент очевидно близките починали стават повече от тия, които са били живи. В смисъл, става ли някаква гигантска вакханалия от съживени скелети? Да, абсолютно. Това е долу. Трупове на маста, чайно парти. Да, и нали там двамата последни от това, които са останали, с единствените, които консумират, че после казва, господи, тия 40 души, как ще ги върнем по кутиите обратно в дупките, нали? Но те не си го мислят това нещо, те живеят в съвсем друг контекст. Да, покрай това, покрай тия погребални ритуали, пък имаш и примерно за Тибет. Тъй като Тибет, по-голямата част от Тибет се намира над това, което се казва Tree Line, линията на дърветата, там докъдето растат, нали, дървета. Скали, общо взето, има там. За тях излиза икономически неизгодно да изгарят мъртвите, защото не е такова, ще го залея с керосин, нали, ще го запаля. И ако ще го гориш, трябва да е ритуално склада и така нататък. И там пък част от този будизъм, който е разпространен, е, че те смятат, че след напускане на душата на тялото, след смъртта, това тяло вече не е този човек. И съответно това тяло го разфасоват, има си специален човек, който се занимава с това нещо, режат го на парчета и го носят да го изядат лешоядите. След което костите, които са останали, защото лешоядите, нали, пак няма да оглозгат костите, се стриват на брашно и се смесват с разни работи и се хранят селскостопанските животни с това нещо. Тоест, zero waste humans, общо взето. Там нищо не е останало от тях. Оставили се едно тяло и тялото се е върнало обратно в природата. Нали? Докато пък тук в нашата култура свещеното тяло, там погребението, да се запази тялото, пък със снимка, пък не знам с какво. Ето, разликата дори между тия две традиции, които не са нашата. На едното място, където живите мъртви, нали, там ще ги съживяваме от гроба един ден в годината, ще ги връщаме, за да се виждаме с тях. Ей, тук дядо, как те си говорят с тях. И от другата страна, тези, които казват, тук
то умрял, нали, вече, давай, режи го и го фърляй там, че да не остава от него излишно, по-добре да върнем някъде в природата. Има много хубави снимки, ако потърсите, Sky Burial се казва, въпреки, че не е буквално в небето, нали, нещо, а има едни снимки на някакви хора, които носят турби с останки от други човеци и едни лешояди, които просто седят и чакат, защото те, нали, знаят, те се приучават в един момент, че на тях им се носи на това място. Храна и те са дори изглеждат дружелюбни към хората, защото те нямат интерес толкова в живия човек, имат интерес в мършата, в месото. Оставя им се там, глозгат и яре. Приключена работа. Имам някакъв спомен, че може един от разказите, който Стефан Русинов, който също е, се е включил тук, да е превеждал, да става въпрос точно за... За такъв тип погребение. Да, дали не беше на Моен, ама не съм сигурен. Той, Стефан. Еми, Стефан, ако слуша този епизод или когато го чуе, по-скоро да ни каже... Да напише в коментарите. Да, в коментарите и в Discord сървъра. Между другото, тук може би това е хубав сегуей. Да кажа, че нашите патрони, които подкрепят Рацио, има достъп до един много готин Discord сървър, в който всички тия разговори продължават до безкрай. Нали, там, без значение какви са темите, които ги интересуват, включително извън самите подкастове има и грацио за игри, ранцио за да се оплачеш от разни работи. Колко канала имате, се родят? Сигурно не знам, поне 15 на такива големи, сериозни, за храна, за All the Humanities, нали, за хуманитаристи. Имате ли за смърт канал? Мисля, че нямаше. Не, отделно няма. Само за смърт? Няма. Няма. Само смърт няма. Това е повод. Влиза в хуманитарната част, може. В хуманитарната част. Аз се сетих, като каза африканците, само бегло за... Имаше едни мимове, бяха много популярни преди няколко години, са не танцуващи с ковчези и така облечени сравнително официално, но танцуват с ковчези с починали хора, вместо бяха ганайци. Сам мимовете бяха доста черен хумор, но идваха от някакъв ритуал, който все пак е подобен на това, което казваш, хората там... ги наемат, мисля, че беше в Гана, може би го има на други места, като представление да направят на погребението на някой, те хорят и малко танцуват някаква музика и държат ковчега на човека през това време. И там, примерно, леко го въртят само там. И да, това също е доста странно от нашата гледна точка. И за чистотата пък се замислих за, и като каза за на птиците и балсамирането и така нататък, че кремирането става все по-популярен всъщност метод за не знам какво точно се върда, справяне с погребален метод. Да. Даже май гледах някаква статистика, че Швейцария, нали, в буддистките страни там е най-популярно в Азия, но Швейцария също е супер на пескосацията на страни. Мисля, че 80% от починалите в Швейцария биват кремирани. И там е интересно, че в поне в Япония, предполагам, може и на друга места да го имало. Преди 150 години някъде е имало, когато са почнали да се модернизират. Е имало, са решили, че бъдизма е малко по-архаичен и не е толкова, нещо не е толкова културно. Да. Грубо казано. То има едно течение малко срещу бъдизма тогава, втората половина 20 век. И са забранили, правителството забранява кремирането, защото казва, че не е чисто да летят, да се, нали, да се, като изгориш някой, един вид останките във въздуха из нещо излета. Такава, нещо подобно им е била аргументацията, но най-вероятно като цяло е било удар срещу буддистските ритуали. Обаче в някакъв момент го връщат, защото просто малка държава няма къде чак толкова много оптимално да се погребват. Хора, няма място. Земята. И сега кремирането доста става все по-популярно май по света. То продължава май да не е най-чистия в смисъл такъв, с най-нисък въглероден отпечатък. Да, има някакви странни методи за източване на кръвта и поетапно компресиране с вълни на телата. Компостиране на тела. Компостиране на тела също, да. Има даже такова погребално бюро в Щатите, които активно се занимават. Всъщност, мисля, че са едни от първите, които активно се занимават с компостиране на човешки... Това е от по-модерните, интересни начини. Които са свързани, обвързани са, нали, с идеологията на... принципите за екологичните принципи за опазване на околната. Но също така, реално, голяма част от погребенията през историята на човечеството са били един вид nature-friendly
приятелски към природата, доколкото дървения ковчег изгнива в земята и тялото се разлага, по същия начин се разлага и просто изчезва. То кремирането поне се гледа или се е гледало като по-чисто, защото огън е като цяло се смята, че пречества. Да, абсолютно. А и то тук има нещо много християнско с това, нали? Това е ашесто ашест, като бъде кремиран някой, там имаш явна препратка към религиозната културна група, а не да го хвърлиш на лишоядите, което... В християнството май... Да, да кажа. Не, продължи дай. Май има някакво отпор срещу кремирането от християнството, макар че се отпуска леко. Така ли? Може би, защото един вид Исус, прави се аналогия с Исус, вероятно. Тялото на Исус, кръста на Исус, да, и така, нали, той след това се преражда и така нататък. И аз мисля, че не е прието така не, кремирането. Може би в секуларната държава, в която живеем и тези общности, да, но като цяло не, да, мисля, не е предпочитан метод. Не са против чак толкова вече, да. Не съм запозната, но си мислех, че колкото в която и култура да погледнеш, толкова разнообразни и разнородни практики на погребални, справяне с смъртта, ритуали, свързани с смъртта и с скърбенето около това. Безкрайно много и си говорихме за хаката. Хака... Да. Тук сега някой културолог ще ме разкости, но доколкото знам, това е маорска практика, ритуал, който се изпълнява в много различни ситуации, включително и по време на погребения, но и по-празнични, при сватби, някакъв такъв тип церемонии, познатни е на нас на Запад през спорта и през ръгби мачовете. Но не е задължително да е свързан само с това. Той репрезентира нещо, което аз не знам какво точно, но е такава общностна практика и ритуал и се изпълнява и по време на погребения. И е много впечатляващо. Имаше едно видео, което ще ви споделя после с един такъв момент на хака по време на погребение. На някакво момче и неговия приятел се изправя и започва да изпълнява ритуала и се включват останалите хора в погребението. В един момент водещия, който е започнал и може би най-скърбящия, така се разпада и те някакси през изпълнението на танца го поддържат и го подкрепят и на мен много ми допадна ми този такъв общностен модел за справяне с такъв тежък момент. Заедно в смъртта на другия. И там той е сам, това е ясно. Да. Да, много са разнообразни практиките. И тук също има някакви, с които аз, за съжаление, не съм много дълбоко запозната. Но сме си говорили за ритуалите, които християнските, които може би се мешат на моменти с някакви по-езически, нали, някакъв микс е, не мога оригинално кой е, може би някой етнолог може да каже, но те са, за мен това са практики, които създават някаква структура в момент, в който човек се чувства разпаднат и не знае какво да прави. И, нали, целият така се отворил портала на несигурността, ти току-що си загубил най-близкия си и целият ти живот е потъва, нали? И какво да правиш? И то тип ритуали, независимо с какъв цвят и оттенък са, помагат за справянето с моментите на несигурност и на страх и са много ценни, включително и тукашните, макар и аз да не ги практикувам. Смисъл, не че не ги практикувам, но някакси не вярвам или може би и аз остарявам, защото напоследък си мисля, че всъщност са ценни и ако да се случи да трябва да погреба много близък и ще разчитам всъщност на тези ритуали по някакъв начин. Има един сходен тип ритуали, свързани с смъртта, но не при смъртта на някого, за който се сетих. И те са свързани с идеята в много култури и може би религии, че нещо става след смъртта, не свърши, просто е така. И хората могат да, примерно един път в годината, да се срещнат с починалите или да говорят с тях или нещо подобно. Като, може би, задушница ли беше в България, нещо такова, мисля, че да.
Но и в други култури го има това. В Япония е обон, например. Може би и други, в други... Мисля, че в Китай трябва да има нещо подобно. Може би и в други буддистки, индуистки и така нататък страни има. Но хора, в много места има такъв ритуал, при който хората един път годината, не до кой си ден там или няколко дни, посрещат обратно за малко мъртвите. Примерно в Япония е така сериозно, голям празник. Празник, да кажем празник. Това през лятото, някъде около юли месец. И хората се прибират. Един от малкото момент, в който японци спират да работят и малко се прибират вкъщи за един-два дни. Поне някои от тях. Там, това, понеже по-рано стана въпрос за храната, ти май каза, че много ядат хората в някакви такива случаи. Остават храна за починалите се едно, като се върна духовете им нахапнат. Палят се едни огньове, мукаеби, които като огън за посрещане, който все едно да намерят къде са къщите или селото, духовете. И после като ги изпращат, пък палят огън за изпращане. И там също танцуват, също като каза хака, да, и там танцуват. И предполагам, че в много други култури, когато хората при ритуали свързани с смъртта или поне починалите, има някакъв танц. То може би е по-общо от това танца, като нещо централно за празнуването на каквото идея. Не съм сигурен дали конкретно има връзка с смъртта, но в тези примери има танци често. И това може би също е свързано с позитивното преживяване на нещата. В крайна сметка танца е точно обратното, контрастиращо с обездвижеността на мъртвото тяло. В смисъл, танца е пълното движение, което живота ти позволява да правиш енергично, най-често махаш с крайниците си, движиш се бързо, нали, докато мъртвия е застинал в позата си. Да, това е хубава интерпретация. Аз съм си мислила и си мисля за танца, че мисля си, че в момент на скръп много често, когато болката е много силна, не винаги има място за думи. Или думите просто много трудно си намират канал да излязат. И в такъв момент нещо физическо, което да канализира тази болка, може да е полезно. И танца би могло да бъде такова средство. Така да, пак изразяваш себе си, но чрез тялото чрез, си. Да, да. Не с думи, а с действие. Да. Буквално. С деятелност. Да. Ние нямаме танц в нашата култура. Май. Не се сещам, аз поне. Може да е имало нещо по-традиционно. Да. Освен прескачването на гуми запалени. Това поне го правихме... Мисля, че го правихме на задушната. Чакай, това е Не е ритуал, но някакъв тинеджерски ритуал. Ага, окей. Не е нещо но има огън и има движение. Не. Не са традиционно прескачи. Слагаме тикчета. Горящи на каруци колела. Това е някаква много нишова практика. Само в моя град го правихме това. Мисля, че... Не е глупство, това беше на Заговезни, не е на задушница. Извинявам се. Обърх се. Приемаме извинението ти. В моята глава малко се умешват. Но го правихме в някакъв момент. И да, не знам, може би има някакъв смисъл в моята глава са умешани тези неща. Не, че бих тръгнал сега да прескачам гуми в чест на завръщащите се починали. Но бих танцувал. мисля, че танцуването ме е от... нещата, традициите, които можем, има смисъл да се опитаме да запазим в това отношение. Да. За да не минем без една кинопрепоръка, задължителна за Интералия, поне един път да спомене някоя книга или някой филм, който е съвсем по темата и много искам. Ние споменахме и видеоигри вече, които са тука. Един от най-тежичките за гледане поради дължина, сюжет и така нататък, филми на Акира Куросава, сказва Икиро, това ли е правилното ударение? Да. На който скоро направиха много хубав британски ремейк. Имаше нещо. Интересни. Да. С Бил Най, миналата година. Филма е фантастичен. Той просто е премахнал е това, което във филма на Куросава тежи, а именно продължителността от 3 часа, която в един момент малко повече, когато не е Мартин Скорсезе и няма толкова много екшен. Защото филма разказва за един чиновник, който цял живот работи на едно и също място, което
практически група от хора бият печати на разни места и от време на време трябва да решават да свършат някаква работа с друга част от администрацията, където ги пращат към трета част и се получава един параграф 22, в който накрая, нали, ги връщат към собствената им част. Те просто казват окей и оставят съответната молба на една купчина на такива, които никога няма да се разрешат. Та един такъв чиновник с видимо безсмислен живот научава, че е болен от рак и ще умре, защото и възрастен, освен всичко друго, и тялото му вече не е такова каквото е било, когато е бил млад. И има възможност да направи нещо преди да умре, т.е. да види различна страна на живота и да остави след себе си някакъв ред, ако приемем, че всичко друго е хаос. Въпреки че той всъщност през цялото време е доста порядъчен, така да се каже. Явява се на работа всеки ден по едно и също време, пътува по един и същи път, работи една и съща работа, излиза в обедна почивка по едно и също време, прибира се по едно и също време. Неговия ред е нещо такова бомбастично, примерно хаос на бюрото. Така. Да, това е такова, един документ, който е разместен. Нали? Но много интересен, много хубав филм. Аз препоръчвам и японската, разбира се, оригинала е страхотен. Но за някой, който не може да си представи, че ще издържи над 3 часа черно-бял филм от 50-те години, ако не се лъже Икиро, може спокойно да гледа версията с Бил Най, която е повече от фантастична и около 2 часа освен това. И двата са много хубави по свой си начин. Така че, ето, не знам вие дали сте гледали ли сте който идея от тях. Аз съм гледал оригинала, да. Жестока препоръка и за двата филма. И в Дискорда, ако някой реши, може да ни върне отзив дали са му харесали или не. Ние си отиваме към 2 часа, което значи, че просто ще направим някой път в някакъв момент втора версия, но мисля, че сега е удачно време да благодарим на хората, които ни слушат и ни гледат, на хората, които ни подкрепят. Ако вие искате да станете от тях, още не сте, не вие двамата, а тия, които ни слушат, но още не са. Radio.bg, наклона черта support, е място, на което можете да откриете повече информация. И аз мисля, че е подобаващо в края на този епизод, от всички епизоди, които сме правили досега, имайки предвид, че всеки от нас през последните 3 години, в общи линии повече, но последните 3 години, откакто се появи COVID, със сигурност всеки от нас е имал някакъв по-директен сблъсък със смъртта. Аз знам, че най-малкото, защото от време на време ходим на едни и същи места, има поне едно място, в което един наш общ познат загуби живот си по трагичен начин. Та, ако има епизод, който е подобаващо да добавим една минута мълчание накрая, всеки в памет на всеки един, за когото се сеща, който му се иска да е с нас, но не е с нас и няма как това да се случи, като почет към тях, да го направим сега. И след това завършваме, така че сега казвам благодаря и на двама ви, че бяхте тук в този нелек разговор за смъртта, въпреки хумора, който вкарваме от време на време, но и това е само механизъм, с който да се справяме. За си иначе тежката мисъл, че може да не сме ние, но то по-лошо. Някой от нашите близки в някакъв момент няма да го има и ние трябва да се справяме в ситуацията, в която това е така. Та, благодаря ви!